Ти как се казваш? Стефи. На колко си годинки? На 5. Къде живееш? И на София. Мама как се казва? Мама и... Мама? Мама и ти? Вики. Тати? Тати Ицо. Ицо. Баба? Баба Снежи. Дядо? Ян. Другата баба? Баба Гърция. Другата баба е в Гърция. Другия дядо как се казва? Дядо? Дичо. Леля как се казва? Леля Гами. Кими. Чичо? Гришо. Всичките. Кога ще имаш рожден ден? Кога нагласа има много рожден ден. Какво ще има на твоя рожден ден? Коли? Торти? Да. Гости? Да. Същички на тортата? Супер. 1, 2, 5 торти. Ема.